Нощ на ужас и паника в София. Синът на наркобос номер 1 на България между живота и смъртта. Гардове с автомати обсадиха Пирогов. София преживя нощ, която ще остане в черната хроника. Малко след 2:30 часа. В спешното отделение на Пирогов нахлу частна линейка, придружена от 4 черни джипа с тъмни стъкла. От тях изскочиха въоръжени до зъби охранители с автомати, които блокираха входа и коридорите. Вътре, на носилка, лежеше Мартинос Аманатидис, синът на най-страховития наркобос в държавата. Беше блед като мрамор, с кислородна маска и превързана ръка. Дрехите му бяха скъсани, сякаш се е бил или го е влачил някой, разказва санитар от спешното, който видял всичко с очите си. Очевидци пред кафенето срещу болницата твърдят, че сцената е била като от филм. Гардове с черни костюми и слушалки в ушите тичали по тротуара, говорейки по радиостанции. Един от тях дори изкрещял: "Пътят е чист, движа го вътре!" Свидетелка описва, че линейката спряла напряко на тротуара, а вратите й били отворени още преди да спре напълно. Виковете и шумът събудили половината квартал. Официалните власти пазят пълно мълчание, но слуховете се носят. Едни твърдят, че Мартинос е бил жестоко пребит след среща в таен апартамент в Лозенец. Други говорят за отравяне с рядка субстанция, внесена специално, за да спре наследника. В подземния свят вече се говори, че това е началото на нова война. Който удари Мартинос, удря директно империята на баща му, твърди анонимен източник от криминалните среди. Бащата на Мартинос, известен само като Таки, е смятан за недосегаем в престъпната иерархия. Контролира наркопазара, влиза в сенчести сделки и поддържа връзки в няколко държави. Атаката срещу сина му, ако бъде потвърдено, че е такава, може да разклати крехкото равновесие в подземния свят. По неофициална информация, гардовете са поели контрол не само върху входа, но и върху целия етаж, където е настанен Мартинос. Лекари и сестри се придвижват само с придружител, а журналистите са държани на безопасно разстояние. Такова нещо не съм виждал. Болницата прилича на военна база, коментира охранител от частна фирма, работещ наблизо. Един въпрос виси във въздуха. Ще оцелее ли Мартинос? Или тази нощ ще запали фитила на кървава война, която ще разтърси цяла България?